Ден след като репортаж на Българска свободна телевизия от антиправителствения протест на 29 януари показваш мъката на една обикновена, но голяма смелостта си българка, баба Стойна на 73 години, обиколи интернет, полицаи са издирили и посетили в дома за стари хора, където тя живее. И не за да й помогнат в мизерния живот, а за да й търсят обяснение за думите й. Това на актуалния в момента език се нарича профилактиране с въздигане до респектиране. Вижте какво разказа пред нашата камера репресираната жена. Директорката извикала този долу, дето кварталния инспектор, той е врата до врата сме. И след това па вика и полицията, още полиция. И идват толкова много полицаи. За какво? Ами 5-6 човека в стаята беше пълна. Аз цялата се разтреперих. Каква е тая полиция? На мен от полиция вече до гуша ми е дошло. Нещо наредно. Никой не съм обидила, на никой, на всеки услуги правят цветя им даван. Какво ще кажеш на другите българи, които не излизат да защитават правата си и не посещават протести? Мухлювци! Това са убийци на децата си, дет не излизат навън да викат, да защитават родината, земята, която ще оставят рожбите си. Това са мухлюци, това са убийци на децата си. Как може? Бабо Стойна, ти си силна жена. Какво ще пожелаеш на българите? Да се събудят, да дигнат гордо глава, като горди българи. И българската жена да застане, че е горда българска жена и да защитава децата си, да се бори с тия чудовища управляващи, да се борят, защото много лошо ги чака българските деца тук в България, които са избегали, Бойко ги е изгонил, те ще се отърват роби, нероби, подритвани, мразени, ухулвани. Някак ще оцелее, то ще се позабрави това. Ама тук, където останат, майко, и търпи българския роб. Това не е България, това е Балхария. Ви трябва да покажете малко солидарност, а не бойна готовност срещу народа. Срещу кой сте готовни? Срещу кой е тая бойна готовност в момента? Срещу кой е тая мобилизация? Срещу кой? Братоубийствена мобилизация. Срещу кой, за какво сте застанали така? Срещу кой са бийци? Срещу кой? Срещу малките деца? Срещу жените? Срещу вашите съграждани? Срещу тях ли ще бийте? Те ли са престъпниците? А престъпниците, защо са на свобода по всичките? Защо всички престъпници са на свобода? Защо в България няма нито един осъден престъпник? Защо няма нито един осъден политик? Не ви ли омръзна да ме използват само срещу народа? Няма ли най-накрая да се пренасочат вашите сили, защото не са малко силичеви, в правилна посока, където трябва да учите? Да предзалагате престъпници, защото с 60 000 армия, полицейска армия в България, България трябваше да е най-спокойната държава, не в Европа, в целия свят трябваше да бъде най-спокойната държава. А какво се получава? Всякаква престъпност и накрая мобилизация само срещу народа. Някой ли друга ли е така да са събирали срещу някоя мафиотска структура? Да са събирали ей така срещу някоя организирана група? Не, никога. Само срещу народа ви организират така. Само срещу народа. Защото тези, които трябва ви да ловите, работят за тези, за които ви дават в момента заповедите. Това е самата истина и вие много добре го знаете. Трябва да имате достатъчно воля, доблест, принципи, за да се противопоставим на това заедно, защото ние без вас не можем да направим нищо. Вие сте репресивната сила в държавата, имате оръжието и силата, може да се справите. Това е ясно. Ние сме обикновени хора. Там кажи да повторя две думи. Последните ти думи и до там. Полицаите. Да повторят последните ти две думи. Те не са ги чули. Те не са ги чули. Но както и да. Вие трябва да знаете, че вас ви използва срещу народа. И вие не сте нищо по-различно от този народ. И този народ не е чуш, а е вашия. Вие нали сте българи? Щом сте българи, това е вашия народ. Бойко Борисов им е казал, че им е казал сигурно, че ще ги уволнява и такова, ако не стоят. Те не искат, аз нали виждаш лицата им, те не искат. Но са ги наредили в редица срещу народа. Искат, не искат, да.
Интервюто с баба Стойна, което буквално взриви обществеността и беше споделено хиляди пъти в социалните мрежи, беше определено масово от хората като изповед на майка България. Припомняме ви част от него. 15 години България няма да има нито един българин. Бойко по този начин България, българския народ ще го унищожи. Защо толкова много Бойко мрази народа си? Защо? Защо не спрат да крадат, да дадат малко на народа, на тоя младеж, не да върнат по чужбина, да са слуги? Слуги! Знаеш какво да си слуга, да те подритват от тук от там? Това правят чужденците с българските млади хора, дето да работят за България, да възкръсне България. А той ги принуждава да върнат по чужбина. Не го е срам. Сега съм един парцал, Бойко си трие всеки ден краката от мене. Не са ли ме ядят обид? Бойко, нямаш ли срам? Не може как? Кога ще се знайдеш, Бойко? Да остане нещо и за нас. Кога? Кога? Ми ти, Бойко, за три народа. За 3-4 милиона и 300 хиляди сме в България, още. Но всеки ден намаляват. Там терминал 2 с късаните галоши. На терминал 2. На терминал 2 се качват и вървят да рубуват. Това са млади хора, златни хора. Това е държавата. Младеща прави държавата. А не ще стари хора, не ще деца, какво иска той? Курви! Курви иска! Има ги! Има пари, има и курви! А ние нямаме! Нямам пари! Хляб да си купя! Нямам пари на лекар да отида! Лекарството не мога да си купя! С тези скъсани галоши!